Сватба в езерото Лохомил-Ришха, трета глава. Времето в езерото минава бавно. Няма часовници там, които да го предвиждат. Навсякъде е хубаво, защото през нощта е валяло. Листата на дърветата са измити. Вълните на повърхността са чисти, сякаш езерото обича своите риби повече от всеки друг път. Старик търси с очи водния дух младек, за когато е пратил своя малък сон. Всеки момент трябва да дойде, защото младек е ловко и сръчно момче. Старък работи повече с главата, докато младек предпочита да дава работа и на ръцете, и мозете. Как си, старек? Обажда се младек от съвсем друга посока и изтръгва изведнъж старек от размислите за подготвената сватба. Това е един много по-малък волен дух с овално лице, с пръсти като сопи. С виолетова шапка върху главата, с работна престилка, запъната към кръста. Добре съм, младек, усмихва се старек. Щом ти си добре, сигурно и добре на цялото езеро. Шаранът ве на други ден се жени, съобщава му с весело примигване старият воден дух. Трябва да го разгласим, за да се съберат всички на време. Водният дух сребърни ще съобщи на всички риби, водният дух кратош на всички жаби и раци, водният дух пищец на дневните птици, а водният дух цигулар на птиците нощни. Трябва ли да ги обиколя всичките? Отбеляза младек. Да, кимва старък, ето ти вуала за навестата. Скри го добре и на Йоханка го да и чак другия ден сутринта. Погрежи се също площада да бъде в пълен блясък. Мислено се очудвам, признава водния дух младек. Сгъва вуала на навестата в изящно квадратче и го пъха пред горния край на престилката си. Не трябва да допускаш шарана двена да избяга в последния момент. Не му се иска много-много да се жени. Само да се опита, дига глава водния дух младък и по лицето му личи, че няма да остави Шерана Вена да избяга.